В студиото е Красимир Каракачанов. Добър вечер. Добре дошли, господин Каракачанов. Добър вечер. Министър на отбраната 2017-2021. Не казвам случайно това, защото ще поговорим и по въпроси, които бяха особено актуални и по времето, когато бяхте министър и в момента председател на ВМРО. Господин Каракачанов, от днес започна регистрацията на партиите и коалициите за предстоящите парламентарни и евроизбори. Каква е нагласата на ВМРО за участие? Започнахме да събираме подписите, които са необходими за регистрация. Вие помните, че преди повече от един месец, между другото тук във вашето студио, да, приканих всички нормални политически формации, без оглед на това дали са по-в центъра, по-в дясно, по-в ляво. Всички онези, които смятат, че този модел на сглобка, който на практика унищожи държавността в България, трябва да бъде премахнат, да си подадат ръка. За съжаление, както каза и вашата предишна гостенка, професор Христова, да, да, политическото его или пък егото на някои вождове или на някои новопоявили се и придобили известна популярност и разпознаваемост хора, като че ли за момента не дава необходимия отзвук. Но аз съм убеден, че това е единствения начин. Няма как срещу една добре организирана машина, наречена сглобка, ППДБ, ГЕРБ и ДПС, да излезат определени личности, индивидуално, един като независим, друг като отделна партия или нещо друго, и да очакват да има някакъв успех. Моят призив тогава беше всички срещу сглобката, защото да, този модел трябва да бъде разглобен. Сега какво се очертава? Очертава се, че голямата сглобка, ППДБ, ГЕРБ и ДПС, ще се повтори в малко по-умален вариант. Видно е за всички, че всъщност атаките са насочени предимно към ПП. Не, да, че не го заслужават. Това може би е най-вредната партия, която се е появявала на българската политическа сцена последните 140 години след освобождението на България. Но е видно, най-вероятно, това го предположи и вашата предишна гостенка, но аз съм абсолютно уверен в това, че опита за следващата сглобка ще бъде ДБ, някои отцепници от ПП, ГЕРБ и ДПС. За да може да се продължи така наречения евроатлантически модел, т.е. да остане този евроатлантически параван, зад който едни хора правят безобразия и унищожават и икономиката, и държавността, и сигурността на България. Не случайно сме свидетели последните 10 дена на всички тези скандали, кученца, пачки. Да. Не, че това не е вярно. Това какво ви говори? Че системата на МВР е отдавна пробита. Пробита е от същите тези, които са част от атаките или тези, които ги атакуват. Защото последните няколко години... Те са вече част от проблема, както казахме. Те са проблема, не част. Да. Те са основния проблем. Защото, за съжаление, в голяма степен МВР, а частично и част от службите, без военното разузнаване, са пробити на принципа наш чужд. Вкарани са хора, които ще бъдат послушни и ще изпълняват поръчки. Там не можеш да направиш и една крачка в кариерното си развитие, ако не, да, си човек на някой от сглобката. В конкретния случай с главния секретар, явно той е бил човек на неподходящ човек в сглобката и затова излязоха всички тези срамни истории. Кученца, пачки, шезлонги с мутри, да, и нелепите оправдания, ама аз не знаех, той ми е приятел, ама той ми беше на рожден ден и други такива глупости. Така че това само ни показва доколко системата на вътрешна сигурност е пробита от криминалния контингент и от политическата корупция. Вие видяхте и колко СРС-та изтекоха напоследък. Естествено, че изтичат. СРС-тата за това се правят. Те не се правят с цел да се доведе едно разследване до край и някой виновен престъпник да бъде вкаран в затвора. Те се правят, за да бъдат използвани като компромат, за да мълчи някой или да бъде ударен по главата като бухалка, ако почне нещо много да шава. Така че бившият вече главен секретар, той е жертва на тази кампания. Но той е част от проблема. Защото той е на тези снимки, той е получавал часовници за по 50-60 хиляди евро подаръци. Той е получавал, не се знае, но той се е снимал с веселото, сладичкото кученце, с пачките и така нататък. Тук нещата са ясни. Но самият факт, че има такива снимки,
че той си е позволявал да се... което му бяха направили торта за 2-годишната, да, може би така. Да. Вие представите ли си нормална държава, в която главният секретар на МВР е на рожден ден на кучето на човек, който е обвинял за контрабандист? Вие представите ли си за какво става дума? Главен служител, може би най-високо в иерархията на професионалната иерархия на МВР, е на рожден ден на кученцето на контрабандиста. За какво говорим? За какво МВР говорим? Малко попитах... И там, като почнете от върховете на системата и стигнете до най-низките нива в структурите, където публична тайна е как се провеждат конкурсите за набор, за подбор на кадри. Не повече от 20-30% от постъпващите младежи и девойки в МВР си спечелват по нормален начин нещата. Другото е с връзки. Или с връзки, или с пари. Така ли? Е, точно така. И тук е големия проблем. Че системата е пробита и в системата от най-низките до най-високите нива се поставят хора, които са поставени за да изпълняват нечии външни поръчки. Предимно на криминален контингент, на политици. Тоест, необходима е една тотална чистка във всичко това. А не само козметични реформи. Вие какво мислите, че тези, които са го дебнали, главния секретар и са му намирали снимчиците, най-вероятно има и записи и така нататък, не са знаели, че той е склонен към подобни неща, не са знаели кой го препоръчва и за какво го препоръчва? Знаели са. Само, че в онова време сглобката функционираше, в момента в който той се определи към ПП и ДБ, трябваше да бъде похарчен. Вие видяхте ли как беше притеснен бившия министър-председател Денков по време на цялата... Бившия министър-председател се държа крайно унизително, както всъщност беше цялото му поведение за тези 9 месеца. И не само по този случай с кученцето и пачките. Той почна да оправдава, извинявам, министър-председател не може да се обяснява, когато висш служител в МВР, най-висшия служител в МВР е уличен за подобни контакти. Ама дали са се познавали? Ами те били на плажа, само леко се излегнали заедно. Ама той подарък, той може да не е знал, че часовника струва 50 000 евро. Няма такава нормална, няма нормална държава в света, в когато министър-председател да получи такава информация и то публично и да почне да мънка, да хънка, да си защитава протежето. Явно то обслужвал. Видно е, че интереси в тази сглобка. Явно интересите на сглобката ППДБ. Защо го защитиха? Защото искат да имат контрол върху МВР по време на изборите. За да могат безпрепятствено да си купуват отново гласове. Но не го знаеме това. Една дама каза, че той по лицето му личало, че той бил добър човек. Добре. То, разрухата на България се дължеше предимно на добри хора и весело усмихнати хора. Ако се замислим и се върнем 30 години назад. Аз все пак искам да ви помоля да коментирате, разбира се, накратко и днешните изявления на бившия главен прокурор Иван Гешев, който директно обвини Бойко Борисов в този заговор за взрива до колата му. Аз не бих взел страна в един такъв спор. Не, той го подозира и иска да се види с него. Доколкото имаше една година време, мисля, че точно по 1 май се случиха нещата, преди една година, достатъчно време имаше отговорните органи, следствие, полиция и така нататък, експертите, които идваха от Израел, да издадат с някакви становища. А не този случай да се вади от време на време, когато някой се присети за него. Но е парадоксално, че една година след атентата, този, който бил обект на атентат, го викат чак сега на разпит. А защо чак една година след всички тези събития, не само това, той каза и друго, че директно отказал на Борисов да прекрати делото Барселона Гейт. Еми, сега вече честно казвам, какво си говорили, как си говорили, едва ли аз и вие сме били свидетели там и може да коментираме. Да. Но, пак казвам, странно е, че една година ми имаше мълчание по този въпрос. Да се съсредоточим към предстоящите местни избори. Очаквате ли да има сериозна компроматна война? Тя започна отдавна компроматна война. Това ще бъдат тези избори. Основната цел на партиите от сглобката е да отвратят хората и те да не отидат да гласуват. Това е основната им цел. Всички тези компромати, освен че имат за цел да уязвят някой, защото както сега удариха главния секретар и Денков като пръв баламурник се върза
на въдичката да ходи да го защитава, т.е. обвърза се с него, така и другата страна ще вади компромати. Те се обвиняват взаимно. Ефектът от това ще бъде нормалните хора да кажат майната ви на всички и да отидат за гъби. Или да... 9 юни може да отидат за плодове, за риба, за всичко. Всичко могат да направят. Тоест, да. Това е целта. Колкото по-малко хора излязат да гласуват, на миналите избори бяха 32%, от които 5% гласуваха с бюлетината «Не подкрепям никого». Целта им е да излязат малко хора, за да може твърдия партиен вот и купения цигански вот да предръшат изборите. Но хората от друга страна си казват, добре, тези са отвратителни, не може да ги понасяме. Да. Каква е алтернативата? Алтернатива, както виждате, се очертава в различни субекти и в националното... Нов политически субект, нов очаквате ли? Нов политически субект няма да има, ще има нови опити. Проблема е, пак казвам, че всеки един, който реши да влиза в политиката, смята, че той е най-велик единствен, що му е за пръв път. Добре. А истината е, че Левски го е казал още. Нашият успех зависи от нашите задружни сили. И ние ще бъдем равни на другите европейски народи, но това зависи от нашите задружни сили. Всеки се появява. Много хора в последните 2 години и половина от войната, както започна и други такива събития около Злобката, които си направят някой YouTube канал, видят 15-20 хиляди гледани и почват да си въобразяват, че вече са незаменими. Да, ама истината е и смисъла е в обединението, а не в експериментите. Защото какъв е смисъла да бъркаш контакта, като знаеш, че ще удари ток? Така е, да. За съжаление, аз съм убеден, че все пак има достатъчно нормални хора, които не са членове на партии. С някои от тях ние разговаряме. Една част от тях ще бъдат нашите листи. Това исках както... да ви попитам, да. По какъв начин си структурирате листите, какви хора. Да. Ние сме го показали на миналите евроизбори и на миналите местни избори, които вече минаха преди половин година. В нашите листи намират место и ще намерят место хора, които действително са хора с активни позиции обществени, които през тези 2 години и половина на разрушаване на държавността се съпротивляваха, изразяваха мнение, не се страхуваха, не си налагаха самоцензура да не би да им се разсърдат от едно или друго посолство или да им се скара някой от партиите от Злобката, не се плашиха, че ще им ударят бизнеса. Края на краища да те точно това искат да втълпат. Че всеки може да бъде, говоря за партиите от Злобката, че всеки може да бъде смачкан, да. Всеки може да бъде компрометиран, всеки може да бъде оплашен, за да отидат да гласуват малко хора и те с своите твърди партийни гласове и купения цигански вод отново да делят баницата. Само че има една тънка сметка, която пропускат. Да си правят сметката без кръчмар. Тази Злобка беше на власт, ние сме си го говорили с вас още преди 1 година. Тази Злобка дойде на власт не защото тези партии се обичаха и бяха съвместими. Така наречения евроатлантически параван беше смокиновия лист, да. Зад който се скриха срамотиите. Всъщност, имаше 2 причини те да се съберат. Първо беше натиска отвънка, от посолството, и второ, общото им желание да крадат. Само, че тя, конюнктурата се променя. Както виждате, войната в Украйна ще отиде на приключване. Дали ще е това лято, както прогнозират някои аналитици, като казвам аналитици, имам предвид западни аналитици, както прогнозира и Нью-Йорк Таймс или други издания. Да, вече е или, ще, или ще е когато Тръмп спечели изборите и встъпи в длъжност началото на януари следващата година, тази война в Украйна отива на приключване. И тогава техните началници, които ги сглобиха, посолствата, просто ще загубят интерес от тях. Те сега ги кръпат външнополитически. А не го ли губят вече интерес? Ами не го губят, защото... Те се нароиха още няколко конфликта. Видяхте конфликта Израел, да. 7 месеца конфликта между палестинците и Израел. Сега Иран, преди няколко дена Иран се намеси и демонстрира възможности. Израел също демонстрира способности да отразява удари. Но има нещо, което всеки, много хора пропускат от анализаторите. За пръв път съюзниците на бившите или по-скоро държави, арабски държави, които бяха смятани за съюзници на САЩ, не подкрепиха Израел.
Израел беше подкрепен военно в този удар с дронове от Иран, само от Съединените щати, Великобритания и Франция. Една единствена арабска държава пропускаше полетите на съюзническата авиация и това беше Йордания. Да. Съюзнически държави, близки, приятелски държави на щатите, като емирствата, като Египет, като Саудитска Арабия, запазиха неутралитет. А през територията на Иран, на Ирак, извинявайте, на Ирак, да, летяха иранските дронове. А да кажем на зрителите, че за да отиде дрона от Иран до Израел, трябва да мине през Ирак. Точно така. А знаете, че правителството в Ирак е правителство, което се контролира и назначава от щатите. Тоест, това беше една демонстрация на това, че и сунитския, и шиитския свят заради палестинския въпрос започва да се консолидира. И там всъщност тлее големия проблем. Да. А помежду другото, ако погледнем чисто геополитически и икономически, интересите на САЩ и Великобритания, които в момента, до момента, са основните, как да кажа, поддръжници на Украина, ако сравним интересите им в Украина и интересите им в Близкия изток, ами неизмеримо повече интереси имат и икономически, и геополитически в Близкия изток, и биха се и се ангажират много повече с подкрепата на Израел, отколкото с тази на Украина. Защото Израел е онази държава, която гарантира достъпа на щатите до онези петролни държави от залива, арабски държави, на които те диктуваха по-ниски цени на газта и контролираха пазара. Не случайно казаха, че Израел трябва да бъдат по-задържани. Така. Да. Естествено, че щатите не желаят война в Близки изток, защото ще им дойдат много проблеми. Проблеми в задния им двор в Латинска Америка, проблеми в Европа, десни и суверенистски партии набират сила, техните послушници в Брюксел губят почва, Украина губи на фронта срещу руснаците и ако стане един тотален конфликт в Близки изток, и ако прибавиме и напрежението между около Китай и Тайван, да, в един момент щатите си правят реалната преценка, че те на 2-3 фронта, а виждате, че и на Балканите клокочи около Сърбия, ще им е трудно да се справят. Така че те ще концентрират усилия върху това да спасят Израел и да го подпомогнат. От тук надали го остава сложната задача как ще си подобрят отношенията с арабските петролни държави. Така че аз призвам, че Украина ще бъде позарязана, виждаме го, че откакто започна войната в ивицата Газа на 7 октомври миналата година, от тогава, от тази дата, Американският конгрес не е гласувал и един цент помощ за Украина. Един цент. Тоест това много ясно показва къде са големите геостратегически интереси на щатите. Те не са в Украина и там нещата ще приключват. Отиват на приключване. А обикновено нещата приключват или с една тотална военна победа на един от двата блока, или с договаряне. Разумният вариант е да се търси мирно решение и договаряне, но тогава сателитите на един или на другия, а най-вече на губещия, сателити като нашата сглобка, стават излишни. И просто ще бъдат изритани. Така че, вместо да чакаме обаче великите сили да изритат сглобката, нормално е ние като българи да си дадем въпроса, всичко това, което направи сглобката, добре ли е за България? Това, че от ден на ден ни приближаваше към война, това, че унищожи българската енергетика с така наречената зелена политика, това, че удвои цените на хранителните продукти, инфлацията и бръкна в джобовете на хората, това, че позволи джендър пропагандата да се настани в България и да промива мозъците на нашите деца. Това всичко добро ли е за България? Не е добро. Ясният отговор не е добро. Е, трябва ли да продължи това нещо, докато Тръмп дойде на власт или след това? Добре, аз ще ви очаквам в най-скоро време да продължим този разговор. Днес нито една партия и коалиция не са се регистрирали. А не, днеска започва процеса. Да, започва и мисля, че до 24-ти е последния срок. Да, рекордни температури имахме. Дано и градусът на политическото напрежение. Градусът на политиката ще нараства, да, но може и да избие в един голям политически взрив, защото наистина партиите от сглобката си правят едни сметки без кръчмар. Да. Без кръчмар. Те не питат какво иска българския народ, просто се опитват да го отчаят, да не допуснат разни политически формации да направят алтернатива
да. Мачкат ги, подкупват някои от хората, които се очертават като алтернатива. Опитват се да ги неглижират. Да, обаче това не може да бъде вечно. Мача свършва. И всичко е власт и пари при някои хора. Благодаря ви за гостуването. Благодаря и на вас, уважаеми зрители. Ще се видим и чуем отново утре, точно в 16 часа. Реших, че децата имат нужда да им се напишат нови песни, детски песни. Mm-hmm. Наистина типично детски за Мики Мауз, за Мечо Пух, за приказни герои. Защото те в момента слушат някакви песни, които са не толкова за деца. И аз реших, че трябва да имат детски свят и затова реших да им направя тяхна страна. И направихме тяхна страна, която се казва TikToklandia. И съм поканил най-добрите детски градини в София, които са най-големите, най-талантливите деца. Отишъл съм специално да ги прослушам и сме избрали най-талантливите от тях. Mm-hmm. Които ще бъдат на този спектакъл. Той е в две представления, в 15 часа и в 17 часа на 28 април. Специално там ще представим най-хубавите песни. Дебната шарка, морбили, представлява една болест, която се причинява от съответния вирус, вируса на морбили, който се разпространява по въздушно-капков път, много силно заразно заболяване. Инкубацията е около 2 седмици. Като протича с висока температура, с общо неразположение, с характерен десцендентен обрив. Тоест, обрива започва да се разпространява от главата надолу по тялото. Отначало е зад ушите и слиза по цялото тяло. Много характерен симптом на морбили е конюнктивита, зачервените очи. И дете с обрив и с зачервени очи е с много голяма вероятност морбили. Срещам членове на Националния съвет и ги питам, другари, Корнелия Нинова вчера казва пред Националната телевизия, че 120 души сте се събрали, че сте решили важни решения, а въпроса, който ние поставихме, как и с кого да се коалираме, и как да прекратите братоубийство в София, не сте го разглеждали. Знаете ли какво ми говори? Не. Хора, които са го подписали. Не. Господин Божинов, вече няма смисъл от нашата борба в Националния съвет. Нас, ще цитирам думата, нас ни отсвириха процедурно. Нашето предложение не го дискутираха. Нас водещия каза, че няма да обсъждаме вашето предложение, защото не сте го внесли 24 часа. Въпросът е ти. Да. Имаш ли сили да кажеш, аз искам да създам съюз или алтернатива, която не да пледира да бъде опозиция на тези същите, които са деградирали. Да. Или ще направим съюз, който да поиска и да поеме управлението на страната. България в ценностната си система няма да пази природата. Между другото и това е изследвано в различни проекти, в които трябвало да очертаваме ценностите на съвременния българин. И трябва да ви кажа, че за разлика от западноевропейската система, която е много по-либерална, много по, да кажем, даже неолиберално ориентирана, консервативните българи не ценят толкова тази характеристика да запазим природата, да запазим, да не променяме системата, така, щото да я нараняваме. Напротив, българите повече казват, нека се развиваме, нека се променяме, като природата остава на второ място.